Здравейте, приятели! Представям ви един страхотен Vostok командирски с уникален маслено-зелен камуфлажен цвят на циферблата, двупосочно въртящ се безел, коронка на винт и водоустойчивост от 10 атмосфери или 100 метра. Автоматичен инхаус калибър Vostok 2415 с енергиен заряд до 31 часа. Защита от пренавиване, защита от удари и възможност за допълнителното ръчно навиване. Веришка с ширина 22 мм. От лята стомана плътни звена с логото на Vostok върху закопчалката. Чуйте! Теглото на часовникът е 173 грама. 1 година гаранция в сервис, подчертавам, в България. И всичко това на цена от само 280 лева. За повече инфо посетете страницата ми Bazar.bg. Чао и до скоро!